Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. Йоан Маринов на 12 години пита, кой решава кога пилотите да излизат в квалификацията. Значи пилотите и техните рейс инженери имат един предварителен план за евентуалните моменти, в които да се появят на пистата във всеки един от сегментите на квалификацията. Примерно в първия сегмент обикновено излизат някъде след като състезателите в дъното на колоната вече са направили по един опит. Нали? Състезателите на Хаас, на Уилямс обикновено правят 2-3 излизания с меки гуми още в първата фаза, за да успеят по някакъв начин с един, с два автомобила да се борят за участие в Q2. Силните отбори, лидерите, изчакват малко тези първи обиколки да минат, да бъде пистата все пак по-изчистена, преминаването на автомобилите, да няма и толкова голям трафик. Решението за това кой кога излиза на пистата се взима реално от всеки един от отборите, от всеки един рейс инженер в контакт с стратезите на отбора, които изчисляват точната дистанция до автомобилите, кой в скорост на обиколка се намира в момента, така че след малко ще влезе в обиколка за прибиране в бокса. Как ти да имаш възможно най-малък брой автомобили? Не, че винаги се получава, защото алгоритмите, които всички използват, са приблизително едни и същи. Всеки гледа също така, особено в финалната фаза, да се появи на пистата малко по-късно, възможно най-късно, защото тогава се смята, че условията са най-добри, с най-много отложена гума, най-високи температури обикновено. Всичко зависи от конкретната специфика на уикенда. Ако се очаква пък да завали дъжд в последните няколко минути, всички бързат да пуснат колите на пистата, да се опитат да направят една обиколка на все пак първите капки още са сухи гуми, защото след минута-две може да стане невъзможно да се направи обиколка с тях. Тъй, че условията са конкретни, но конкретните решения се взимат от отборите, техните стратези, инженерите и пилотите, които съобщават пък конкретно какви са условията на пистата и дали искат да останат, да речем, за още една обиколка, защото температурата не са успели да я постигнат в гумите или нещо подобно. Това е схемата, по която се взима решение. Няма някакъв ред, няма нещо специално, което отборите предварително да са подредили, като време, в което един и друг ще излезе. Трябва по някакъв път да реагират и мигновено към променените условия на пистата, от една страна вятър или някакви други събития, примерно червени знамена заради инцидент, тя да излезеш отново с вече карани гуми или пък с нови гуми, викате от фия на кантара, което често пъти може да увреди целият план, който си изградил, но реакциите трябва да бъдат мигновени. Минутите никак не са много за реакция от страна на отборите и е действително интересен момента, в който се появяваш на пистата, тъй като, знаете, трафика оказва огромно въздействие върху представянето. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.